Здравейте! Аз съм Иванка Патърсън, а това е прекрасното ни момиче Петя. Ако са започнали да ви се въртят мисли с главата, че ви се иска да я осиновите, но все още се колебаете, ето ви няколко причини, заради които да я осиновите. Петя е напълно здрава, кастрирана, вакцинирана, чипирана, с издаден европейски паспорт и ежемесечно обезпаразитявана. Или иначе казано, ние сме свършили най-тежката и скъпа част, която всеки отговорен стопанин е длъжен да направи. От вас се изисква да продължите да я храните с висококачествена храна като тази на Хилс, да не пропускате ежемесечното вътрешно и външно обезпаразитяване, както и ежегодните ваксини и профилактичен преглед. И да я регистрирате в общината по местоживеене, разбира се. Петя е изключително умна и учи всички нови команди с лекота. Тя премина базово обучение с нашата треньорка Марти и наистина с нетърпение очакваше всеки тренировъчен час. Тя е мотивирана от храна, което прави работата с нея лесна. Ако я осиновите, ще имате още нещо приятно и наистина забавно, което да правите заедно. А ние ще продължим да бъдем до вас с всякакъв вид помощ, благодарение на нашата пост-осиновителска програма. Макар и само на една годинка, Петя е много спокойна. По време на разходки тя ходи отлично на повод, без да се дърпа и да буйства, което само увеличава удоволствието от времето прекарано заедно навън. Петя е любов. От онези тихите, които просто дават до безкрай. Стига просто да има нечии обятия, в които тя да попадне. А какво по-хубаво от това да те засипят с любов след тежък работен ден? А и вече е научно доказано, че връзката ни с кучетата е наистина уникална. Знаете ли, че само след 15 минути галене на куче, кръвното ни налягане се нормализира и нивото ни на кортизол спада? Петя обича да си играе с други кучета, като в играта си тя е много нежна и уважителна. Какво по-прекрасно от това? Колкото и да е хубаво при нас обаче, Петя не заслужава да прекара целия си живот в приют. Време е да разбере истинското значение на думата семейство и дом. Така че, ако виждате в нея своя нов най-добър приятел, не се колебайте да се свържете с нас. Защото всяко куче е от значение.